Елзет 1 БФР, Елзет 1 Румен Иван. Елзет 1 Румен Иван, слушате. Елзет 1 БФР, Елзет 1 Румен Иван на 5-9, потекаш Ямбол, името ми е Николай. С 50 вата работя и ето Фокстанго 857. Температурата е навън 33,8 градуса, влажност 34% за приемане. Елзет единица Румен Иван, благодаря за информацията. Област Ямбол е попълнена, осъдена послушване. Някой има ли информация от тук мрежите? Елзет 1 Васил Елена. Васил? Елзет 1 Васил Елена. Елзет 1 Васил Елена, слушате. Добър ден. 5-9 потекаше телопалша около София. Името ми е Тън. Апаратурата е Icon 746 Pro. Основата антена Хипо. Температурата в момента е около 30 градуса на приемане. Благодаря на 100% е прието. Има ли някой друг информация от тук в мрежите? Спрем ли сега нашите да ви слушаме? Елзет 2 Кирил, Стефан Тодор, слушате. Горния банк на Рос 720 Питера има две станции, едната е Елзет 2 Еко Виктор Голф с оператор Генчо, работи с Алинко DJ 580. Другата станция е Елзет 2 Делта Зуло, излъчва от село Слънчево, Кило Новембър 33, Голяна Хоп с ОВ3Р. Репитер R7 е LZ80 Алфа Лима, оператор Мишо с Диезо VX6. Благодаря за информацията и за ретрансляцията. Остани на послушване. Тук има ли информация от УКВ мрежи? Излъчва Елзет единица Борис Филип Радио. Моля внимание за всички участници в тренировката. В момента обявявам едноминутно стендбай мълчание. Едноминутно мълчание. Не знам защо вече. Не, предполагам са намесят. Не знам защо. Едната ми идея може би за жертвите, които стават в бедствия и аварии. Може. Защо говорят по телефона? Елзет единица Борис Филип Радио. Излъчва Елзет единица Борис Филип Радио. Към всички участници в тренировката. След малко ще ви дам информация за главната радиостанция. Моля, останете на послушване. Излъчва Елзет единица Борис Филип Радио. Уважаеми колеги, в местността преди неделя, близо до обсерваторията на връх Рожен, на 1750 метра надморска височина. Излъчваме с мобилна техника и сме на акумулатор в момента. Антената ни е IVR-TV на 12 метра височина, като имаме антени за всички останали бандове. Оператори. Аз съм Елзет единица Фокс Янки. До мен е Елзет единица Делта Лима Зуло. Елзет единица Ген. И много още хора. Тук в момента имаме посещение от Федерацията на гръцките радиолюбители начело с председателя. Има
измолям. След тренировката ще се проведе кръгла маса, за да се анализират резултатите от проведеното мероприятие и предстои да се подпише меморандум с федерациите на гърците и на турците за съвместни действия за бъдеще при ситуации, налагащи бързо реагиране. Сега давам думата на председателя на Българската федерация на аеролюбителите Виктор, който иска да ви каже няколко думи. Зад този човек Мишо, този готиния ли да посреща той какъв е? Не е радиолюбител. А и той. Благодаря за участието. Ама той се стои май тук и се стопанисва. Не, той си който смолен, но там всеки, който иска... А той, та смисъл, с кой стопанисва тук? Там шмичката, всичко, смисъл, че... Няма кой да го стопанисва. Ами с масата да ги пази. Хората го изграждат. Те ще стоят там. Той е, Всеки, който иска, може да отиде на заслона. заплаща нещо. Скара, мара там. Значи, че го не са в дървените неща. Дали той човек е да... Шмата не е вести, да, как тя си там. До спадката вечер имаше много задачи, направено с дограма, дървени, дограма, вътре е аптечка, маса, там тейки някакви и ключа стои отвън на страна на врата. И изключено. Да си влезеш. Който го стесне, всичките са отключени по ресторати, Ами всичко трябва да включим. Още веднъж много ви благодаря за участието. Мисля, че упражнението е доста полезно и ползотворно. Успехи, много успехи излъчва ЛЗ единица Борис Филип Радио. Моля за внимание. Предстои включване на всеки един възможния ред по области, който да каже нещо И сега, утре, текст, впечатления, препоръки. Моля ви, бъдете кратки и говорете бавно. Викам после ще питам. Благоевград. Има ли някой от Благоевград на финални думи? Нищо не написаха? Почва по азбучен ред, пак област. АБВ, аха. не сега не ги чуя никога. Не, никой не се обажда там за финални. Аз като ти радиолюбител ли си? Бургас, Ти си ЛЗ приятел. единица ПФР, Рик област. Не, се знам. Финални думи от област Бургас. Да се обади. Първо е нова Индия. Не ме искам да кажа, че предните хора да се с вас са радиолюбители. За първи път съм включил в тази тренировка. Много позитивно и много съм доволен от резултата. Искам да благодаря и на колегите и се надявам и за бъдеще така да се чува. Който на место там? Къде се чува това друго? Те, които дете свърчат ли? Те са на съседна честота, не са точно на честотата. Има разни руснаци, украинци, често. Друг от Бургас кой беше? Мога да по принцип да се опитам да включа DSP-то и да ги изчистя. Успешната радиотренировка, много съм доволен и аз съм за първи път. Всичко е точно, надявам се другия път да бъдем повече хора. Тук специални поздрави на всички от мен и отново 3 Новембър Фокс и до нови срещи. Благодаря, до нови срещи. Друг от Бургас иска ли да каже финални думи? Кой е зло дроп 1. Благодаря за тренировката. Тук сме ударна група и сме много доволни от мероприятието. Да се надяваме, че това ще бъде винаги само мероприятие за тренировка и никога да не се ползва. Лек уикенд на всички. Да се надяваме да не се ползва в реални условия, но трябва да засилиме тренировките всеки петък. Браво. Най-голямо удоволствие. Благодаря, друг от Бургас. Ако иска някой да каже финални думи. Слушам. Благодаря на всички участници за радиотренировката. Това е едно позитивно мероприятие, което трябва да бъде повторено, може би всеки месец, препоръки и да се даде по-голяма гласност към широката общественост. Все пак популяризира и радиолюбителските дейности. Желая всичко добре
и в каква всички участват. Всичко добро и за вас. Друг има ли от тази област? Оскар, ами, интересно ми беше просто да видим колко хора може да се превърнат по области. Аз наследих, че толкова много хора да се обадят. Явно има оправдателна информация, това е добре, много добре даже. Да не дава Господ да се случват разни събития, да се чуе за хубави поводи, само така толкова много хора от различното в България. Живо здраве бъдете, отивам за бъде Комайковска, пред една се им кричал. Благодаря за пожеланията. Друг от Варна? Моля, повторите си настрани. ЛД двойка, Алфа Еко, слушам те. Седем три, бъди живи здраво. Друг от Варна? ЛЗ единица, Борис Филип радио слуша за финални думи радиолюбителите от област Търново. ЛЗ 2, Мария Вашилсън. Казахме ли мероприятието? Ти ли казах? Аз ти предавах, да. Малко да изтървам. Тук докато говорихме с децата. Чего, злати? Аз изчаках нарочно все пак да ме повикат за път и се смешам. Те, тренировка е дори в тренировка не може да се случат такива неща. Точно това е целта да се види къде се държи. Има ли някой друг от Търново? Сега нарочно, когато за финалните думи, ще ги помоля първо за оценка, защото те ми даваха много ниска оценка. Сега трябва да чуеш всичко добре. Дори в тренировка се случват. Моля да повториш. Няма при тях много по-зле се чува. Да ми кажете бройката, колко участника бяха в тренировката. В момента не мога да ти кажа, защото анализът ще се направи след това и ще бъдат публикувани подробни информации. Те специално ти благодаря с този твой 1 ват. Получаваш ме идеално. Нещо друго да добавиш? Точно къде излъчва, да ти видим ват? Ами... 7-3, жив и здрав. Някой друг има да видим? Виденско, Виден. Той трябва да е някъде високо горе. Единица, Борис Филип радио слуша. Не е задължително. Да, няма проблем да се правят големи разстояния. В час. И то страни са търпата. Борис Филип радио слуша от Кабо. Той качва горе на вратцата. Той видим пък, той още нагоре. Я говорим за някакви сцена. Аз на апарата само. Вирус! Те са прави на пазара с роба. Само че ги връзват. Това е Мирчек, това е нашето брат. Благодаря ти за готовността и за участието. Някой има ли от Габрово друг? Не може да му отвориш. Алфа Чарли ли беше? Моля, повторете. ЛЗ2 кило Алфа Чарли. Слушам те за финални думи. Тренировката благодаря, само уточни откъде излъчва и с колко вата. Не от това. Благодаря
думи. Онлет единица, Борис Филип радио вика любителите от Кърджали. Има ли някой от Кърджали да се включи за финални думи? Добър ден на всички участници от Съюза Тино Кило Чарли Оскар. Това е клубната радиостанция на град Кърджали, Порто Лагос. Отлична организация, перфектно изпълнение на цялото мероприятие от района на Роженски поляни, от района на Света Неделя. Вместо с това да работя, имам лични впечатления от реална ситуация в град Кърджали. Аз съм оператор от Печорит Коста. Да, отворено. В град Истанбул, искам да кажа, когато беше страшното земетресение. Пожелавам на всички никога да не използват тези радиотренировки, такива тези. Може би слушате тук обстановката около мен. Перфектно изпълнение на гайдари, на дървените, на всички притежатели на радиостанция. Отлична организация, перфектно изпълнение и за в бъдеще да продължават тези радиотренировки. Ще бъде много полезно с уменията на радиозаведелите. Съюза Тино Кило Чарли Оскар от Роженски, от Света Неделя, връх Света Неделя. Пожелавам на всички приятно да изкарване на празника. Окей, благодаря ти за включването. Друг от област Пазарджик. Има ли воля да бъдете покръпни? Адванси, Саш. Мария, искам да поздравя колеги от голямата станция. Искам също така да поздравя и всички колеги и гости, които присъстват на Роженските поляни, там където сте в момента. Много съм доволен от тренировката, от високата дисциплина. Смятам, че тези мероприятия трябва да продължат и да напред. Как ме разбрахте на приемане? Разбрахте, благодаря за информацията и се извинявам, че дадох думата на Пазарджик преди Кюстендил. Има ли някой от Кюстендил? Има ли някой от Ловеч за финални думи? Ево за салон ДСР, ево след стройка Олга Борисов. Здравейте на всички. Отзад станцията, ако е примерно как е по стената ми е твърде силна, не мога да го забия сега за ляво, ще го сложа и ще го сложа. Ако се наложи. Надявам се, разбира се, този опит и тези реформи, които ще още веднъж благодаря на организаторите за перфектната организация.